Когато свикнат да играят с измислене на гатанки, след третото, четвъртото, след третата, четвъртата игра, овладяват тая техника и им е много лесно. Значи, ние сме ходили 3-4 пъти в едно училище, значи на третия път те си вече си измислиха гатанки, изобщо все едно, изобщо не ги затрудняваше. Все едно си бяха готови писатели. Така, сега нещо да кажеш? Предлагам да преминем към следващото. Към следващата част. Значи, въпроси от публиката. До този момент нещо някой сетил ли се да пита или да му е интересно. Значи, това бяха игри за втори клас. Имаме за предучилищна възраст, първи, втори, трети, четвърти с гатанки. Тези, които са подвижните игри, ние ви показахме няколко варианта, а те са много за най-различни ситуации. Всъщност, целта ни на разнообразието, което са значи те са около 50 игри, се създават различни ситуации за работа на групата, за сплотяване на екипа, постигане на обща цел на екипа. Т.е. екип наричам класа, има някаква обща цел. Понякога класа се разделя на две групи, за да има по-интересен момент на съревнование, но общото е една цел на групата. И също има игри, които са за самостоятелна цел, за постигане на самостоятелна цел, а всички останали се явяват като наблюдатели от страни, които дават указания или участват като съдии. Това са общите правила и техники на водене на подвижните игри. Логическите с гатанките ги видяхте, така че ако някой нещо иска да попита или му е интересно, може да пита, за да може да ви задам и аз някои въпроси. Кажи. Така. Всъщност, извинявайте,